Добър вечер, уважаеми зрители на BTV. Аз съм Росен Петров. Вие сте с Операция Слава. За мен е чест, че сме заедно на това място. Място, където се опитваме да откриваме какви сме били, кои сме и какви можем да бъдем. Всъщност ние сме едни от малкото хора в света, които на въпроса кои сме, изпадаме в едно леко сериозно затруднение. Официалната ни история често е сменила мнението си по този въпрос. Кои сме ние българите? Ту сме тюрки, ту сме хуни, ту пък твърдо славяни. Дори такъв важен въпрос, като въпроса за произхода, е обслужвал често политическите моди. Имаме съюз с германците, ставаме хуни. Имаме съюз с руснаците, ставаме веднага славяни. Да не говорим за споровете, кога е основана точно българската държава. Въпрос с голямо значение, на който все още няма ясен отговор. Всъщност истината е, че във формирането на модерната българска нация са взели участие 52 различни племена и народности. 52 народности. В кръга на шегата ние сме нещо като едни генетични Съединени щати. Но в нашето начало има един велик народ. Народът, който ни е оставил името си и отговорността да го носим. Народът на българите. Може много да се спори какви сме и кои сме, но има няколко безспорни неща. Ние сме безспорно един от най-древните народи в света. И то не шайка номади или крадци, а цивилизован народ. Не случайно големи историк Тойнби говори за българска цивилизация. Безспорно българите са били народ, който едновременно е предизвиквал уважение и е всявал ужас у враговете си. Ако си представим, че в древните времена е имало преса, мога да ви прочета една новина от западния историк Магнус Феликс Енодий, 5 век след Христа. Той пише до своя крал Теодорих, краля на готите. Пише за българите. Това е народът на българите, който преди теб имаше всичко, което е пожелавал. Народ, в който този е придобивал титли, който е купувал благородството си с кръвта на неприятеля, в който бойното поле прославя рода, понеже от тях се смята без колебания за по-благороден ония, чието оръжие е било окървавено в сражение. Уважаеми зрители, искам да ви покажа още нещо. То е съвсем малко, но по някакъв начин е важно за нас. Това е автентично острие на българска стрела от днешна северна Добруджа, Онгъла. Запазило се във времето, така както се е запазило и нашето име – българи. Това, че ни има, това, че можем да се наричаме българи, че още не сме изчезнали, е може би на върха на ето тази стрела. Там в Онгъла, в северна Добруджа, в един колосален сблъсък на две велики държави, Византийската империя и Велика България, се е родила възможността ние да оцелеем като народ със собствена държава. Понякога в историята има такива повратни моменти, точки на пресичане. Стъпка страни и изчезваш. Но един човек, български владетел, е направил вярната стъпка. Днес ще ви разкажем за Хан Аспарух или Великата победа при Онгъла. Уважаеми зрители, за да ви разкаже за битката на Аспаруховите българи, в студиото при мен е човек, който е изключителен специалист по тази тема. Той работи от дълги години в тази област и то, както се казва, на терен. Прави археологически разкопки, изследвания. За мен е удоволствие да ви представя директора на Историческия музей в Силистра, професор Георги Атанасов. Добре дошъл. Ти наистина познаваш задълбочено историята на българите. Особено на древните българи. Относително. Относително. Всичко относително. Да. И все пак, защо още не се знае кои сме ние? Колкото и да е относително. Хуни, тюрки, славяни. Да почнем от там, кои са българите. Вие казахте, че този проблем често е излизал от научната територия, е влизал в политическата теория. И все пак, аз мисля, че към ден днешен, благодарение на новите поколения български историци и археолози, можем да отговорим по-уверено, от когато и да било до сега, кои сме ние. Прабългарите са народ, който, така да се каже, ферментира в между Кавказ
и Азовско море. Народ, чието фундамент, чието основна маса са ираноязичните сармато-алани, най-чистите индоевропейци, който има една отюрчена аристокрация, който в своето движение приема и други народи. Тоест българите са били европеидни. Европеидни черти. Всеки, който се докосвал до проучването на прабългарските некрополи, които за радост не са с трупоизгаряне, с трупополагане, когато видите мощни черепи, тези мъжествени, следи от мъжествени фигури, ще разбере, че прабългарите действително в тяхната генетична банка преобладава индоевропейската кръв. Това, впрочем, са го регистрирали и антрополозите. Ние сме приемали всичко хубаво, което срещнем по пътя. Не случайно средновековните хронисти твърдят по онези времена, че жените на прабългарите били едни от най-красивите жени на този свят. Щом жените са красиви, то поколението, което те създават, сами разбирате, са прекрасни. И това се дължи обаче, ако трябва да говорим сериозно, за приемането на различни етноси. Само един силен, организиран народ с имперска философия, бих казал, си позволява това. Малките, стегнатите народи, те винаги нещо... Империя ли е Велика България? Абсолютно. Велика България, която създава хан Кубрат, е голяма степна империя. Голяма степна империя и виждам на картата, вие общо взето точно сте посочили нейните граници. Доколкото условно, разбира се, но... Вие знаете, че те са и условно-исторически. Имаме няколко репера, които общо взето ни завъртват в тази посока. Вие знаете, че имаме империя тогава, когато във властта на владетеля не е само един народ. Когато във властта на владетеля има много народи. Ето и това е Велика България. От една матеренна територия около река Кубан и Кавказ, този владетел, Кубрат, успява да създаде действително една империя. Той разбива и аварите? Той разбива аварите, той получава и висока легитимност, висока евразийска легитимност, защото е патриция на Римската империя. Той получава колана, патрицианския колан, патрицианските инсигни, християнската вяра от Константинопол. Дори и когато често си задаваме въпроса, защо старта на България е толкова поривист, толкова силен, и изведнъж като че ли от нищо се създава огромна империя, то благодарение на доброто обучение. Да. Защото нашия владетел е един от най-образованите владетели на евразийското пространство. Защото той от някъде от 8-9 годишен попада в Константинопол, където чучо му Органа и една друга забележителна и малко позната личност го води в Константинопол. Той там живее дори в двора на императора, дори дружи с харизматичния по-късно Иракли. Ами той в Константинопол е научил много неща. Аспарух, синовете на Кубрат? Знаем, тук историята и изворите са по-словоохотливи. Той има 5 сина, и това се засича от няколко източника. Най-големия, Бадбаян, втория Котрак, даже и са ни ги дали по възраст, третия Аспарух и четвъртия Алцек и Кубер. Забележително е държавното творчество, чувството към държавността, той го е имплантирал в своите деца. Защото, без изключение, всеки един от синовете на Кубрат прави опити да създаде държава. Успял е само Аспарух. А що за хора са били Аспаруховите българи? Ами, какво били са добри войни? Ви цитирахте едно. Ние тук сме ти подготвили нещо като една малка изненада. Имаме хора, които не само познават добре историята, но се опитват и да живеят историята. Искам да ги покажем на нашите зрители. Това е господин Гънчев от Прабългарската школа за оцеляване Багатур, Полина Динева. Здравейте. Те имат така общо взето опит в това и как практически се борави с оръжието на прабългарите. Това е двойно съставния рефлексен лък. Рефлексен лък. Аз знаете ли как го наричам? Как?
калашника на евразийските степи през средновековие. Защо? Това е оръжието, което в голяма степен решава съдбата на Римската империя. А ти какво смяташ за това оръжие? Според мен Защото ти го и дърпаш. Ние с професора разсъждаваме. Значи, основно ние се опитваме да тренираме и да работим и да го правим като младежка дисциплина, стрелбата точно с прабългарския рефлексен лък. Да. И аз мисля точно както професора. Значи, това е калашникът на онова време и това според мен дори е оръжието, благодарение на което ние сме отвоювали това парче земя от Византийската империя. Колко изстрела се произвежда, да речем, за минута? Значи, това са вече били под формата на игри, на състезания или като тестове за сръчност, колко далеч ще изстрелят, колко стрели ще изстрелят за определен период от време. Значи, ние се правим с. Разбира се. Значи, това е абсолютно работен лък. Това е моя личен лък, с който аз тренирам. Характерното за него е, че всъщност това е така според мен достоверно копие на онези лъкове. И по това се съди. Специално, може би тук професора се намеси по роговите пластинки, които са сложени в края на стръките, по роговите пластинки, които са на дръжката. Това е пробивната сила? Пробивната сила, значи това, което се знае за прабългарския рефлексен лък, че през 1700, не мога точно да цитирам коя година, един турски султан с турски лък, но турският лък, като имаме предвид, че той също спада към състава на сложно съставните рефлексни лъкове, е направил рекорд от 760 метра изстрел с такъв лък. Да. И до сега, без значение какви съвременни лъкове, какви други видове лъкове има, този рекорд не е подобрен. А ти на колко стреляш с него? Значи, ние не стреляме надалеч, но се опитваме да стреляме бързо. Затова стреляме на по-къс дистанции, от 30 до 50 метра максимум. Но стрелбата с такъв лък е интуитивна и активна. Значи ти правиш много движения, докато стреляш с лък. Иначе с спортни лъкове или с други английски. То всъщност това е технологията на производство? Ние лично се опитвахме дълго време да повторим технологията и все пак не можахме да я направим. Значи този лък, си признаваме, той е внесен от Унгария, направен от маджарите, но самият Геза Фехер, това е един историк, професор Фехер, той пуска паралел между маджарите и прабългарите, като казва, че голяма степен оръжията са просто подобни. Така че този лък е внесен от там. Да. Имаме и момиче, всъщност, войни ли са били българките? Ами имаме избори, в които свидетелстват, че българките са участвали в битките. Освен арабски това, прочутото за Крум. Да, и арабски автор Масуди също свидетелства за участието на българките в битки и сражения. А чисто археологически има ли разкопки, които да го доказват? Това вече би било прекален шанс. Още не сме Говорят такива погребения на прабългарски войни. Много трудно можеш да разбереш по погребенията кой е бил воин и кой е бил обикновен човек, защото почти всички са воювали, но в погребенията на жените понякога също се намират стрели и често погребалният инвентар на жените и на мъжете не се отличава особено. Това означава, между другото, и нещо много важно. Статуса на прабългарката. Разликата в погребалния обряд, в погребалните дарове никак не е голяма. Това е много значително и показва положението на жената в прабългарското. Жената е заемала едно достойно място. Да, равностойно място е заемала. Защото има теории, че е била в подчинено положение. Така както е било характерно сред тюрките? Да, при тюрките, но аз вече обърнах внимание, че темела на българската народност са в края на краищата сармато-аланите. Да. А вие знаете кои са амазонките? Да. Амазонките са точно от този регион. А българският меч? Значи, това е специално сабя, възстановка, точна реплика от един от членовете на Багатур, Милен Петров. Измием лъка. Значи, това е точно реплика на сабята, която е намерена в край Червен бряг от прабългарска сабя. Сега сабя или меч? Кое е правилно? Ние имаме за радост един учен, който направи една великолепна книга, старши научен сътрудник Валерий Йотов, който общо взето изясни тези въпроси. Това е сабя, действително. Обаче ние очакваме
сабята такава, каквато я познаваме от парадите в нашето съвремие, каквато е показана. Прабългарската сабя, ранната сабя е различна от сабите от 9 век. И има термин, който е приет от европейските специалисти. Прабългарска сабя. Прабългарската сабя, за разлика от по-късните саби, хазаро-унгарските да речем, е сравнително по-права, съвсем леко извита при върха и двойно лезвийна при върха. Тя прилича на пръв поглед на еднолезвийния меч. Но именно това е отличава. Тоест тя може и да мушка, и да сече. Да. И имаме, и също така, благодарение на археологическия шанс, ние имаме открити няколко ранни саби, и то в некрополи, като в Нови пазар, където е професор Ваклинов, там идентифицира действително прабългарския етнос, благодарение на този некропол до Нови пазар. Сабята е точно от този репът. А вие не донесохте и от ваши разкопки в Онгъла? Да. Острията всъщност на... Не, от Онгъла ви донесох прабългарска керамика, а тук ви нося две брадви. Това е, вижте, тяхната възстановка, а това е острия истинско. Да. Но аз ви донесох и една друга брадва, която професор Рашо Рашев и Станилов, бях техен асистент, открихме в гроб на прабългарски офицер в Ножарево. Един изключително богат гроб на един много едър, висок мъж с много погребални дарови и тази брадва. На пръв поглед това е малко оръжие, но и крушумите на калашника не са големи. Виждате, тя е издължена и много тънка отпред. Дръжката обаче е много дълга и това е страшно оръжие за разсичане на ризници. Затова е направено. Има голяма пробивна сила. Изключително пробивна сила и така ние смятаме, че това достижение в въоръжението и в изработването на оръжие, особено брадвите, това е алански специалитет. А прабългарите и аланите са родствени. И когато прабългарите идват тук с Аспарух, а и малко по-късно идват и алани, защото откриваме и типично алански погребения. Уважаеми зрители, предстои да видим как се развили събитията около най-важната българска битка, според нашата компютърна възстановка във втората част на преданието. Предстои да научите и много интересната история на най-големите български меценати, да поговорим още за битката при Онгъла, но преди това ще видим рекламите по BTV. Уважаеми зрители, вие сте с Операция Слава. При мен е професор Георги Атанасов. Говорихме за хан Аспарух, за българите. Показахме и хора, които и днес се опитват да възродят начина на живот на древните ни предци. А сега дойде време да видим какво е станало при Онгъла, където всъщност се ражда Дунавска България. Годината е 680-та. Летописецът разказва. Третият син на Кубрат, наречен Аспарух, като преминал Днепър и Днестър, по-северни от Дунава реки, и като завзел Онгъла, заселил се между него и онези реки, понеже забелязал, че мястото е защитено и давало голяма сигурност за отслабения от раздялата народ. А император Константин, като се научил, че нов народ се е настанил неочаквано отвъд Дунава, в Онгъла, и че напада владяната от християните земя, много се огорчил и заповядал на всички отряди да преминат Тракия. И като въоръжил флота, потеглил срещу тях по суша и море с намерение да ги унищожи с война. Българите, като видели многобройната ромейска войска, избягали в укреплението на Онгъла и взели мерки за защита. След като в продължение на 3-4 дни те не се осмелявали да излязат от това укрепление, а ромеите не завързали сражение поради блатата, българите, забелязвайки слабостта на ромеите, се съвзели и станали по-смели. Понеже императорът страдал силно от болки в крака и бил принуден да се върне с 5 кораба из приближените си в Месемврия, за да прави бани, той оставил стратезите и войската със заповед да водят схватки, за да измъкнат българите от укреплението и да завържат битка с тях, ако се случи да излязат. Конниците обаче разпространили слуха, че императорът бяга и, обзети от страх, се отдали също на бягство, а българите, като видели това, започнали да ги преследват подире им. И повечето погубили с меч, а мнозина наранили.
И като ги преследвали чак до Дунава, преминали го и дошли при така наречената Варна, близо до Одесос и до тамошната земя. След като българите покорили намиращите се там 7 славянски племена, поселили племето на северите от предната Клисура до Верегава, а към юг и запад до Авария останалите 7 племена, които плащали данък. И тъй след като се разширили по тези места, българите се възгордели и започнали да нападат и да поробват крепостите и земите, които били под ромейска власт. Принуден от това, императорът сключил мир с тях, като се съгласил да им плаща годишен данък за срам на ромеите и заради многото ни грехове. Защото чудно беше за близки и далечни да слушат, че императорът, който е направил свои данъкоплатци всички, на изток, на запад, на север и на юг, да бъде победен от този новопоявил се народ. И така, професор Атанасов, Аспарух идва на Балканите. Да. Среща го огромна, заселва се в Онгъла, среща го огромна византийска армия. Византийската армия е имала различни периоди, но точно по това време тя е на върха на бойната си слава. При това, част от тези войни са победили и аварите. Това са войни генерали с изключителен опит. Един амбициозен владетел в лицето на Константин. Ами вижте, той е внук на самия Иракли, един от най-харизматичните императори в римската история. Аз така обичам повече да казвам римска или ромейска. Византия е технически термин. Да, който е от 15 век, защото те самите са се наричали ромеи, както знаете. И един такъв император тръгва срещу прабългарите след голямата победа, значи 678 година арабите са победени. Подписват унизителен за арабите мирен договор, в който се предвижда дори колко жеребеца и колко рубини ще дадат на византийски император. Защо тръгва срещу българите? Ето това е въпросът, защо Аспарухов Самия император. Самия император. Това е много признание за силата. Знаете ли колко от римските императори са тръгвали лично да ръководят поход? Маврики, след това Иракли и след това Константин и няма друг в късноантичната история. Това е много забележителен факт, че лично император, и то победоносен император, оглавява армията. И тази армия тръгва не само по суша. Това е била числеността? Това много трудно можем да кажем, но Византия е разполагала поне с една 60-хилядна армия използвал, тъй като той е нямал нужда да държи армия в тила си, тъй като арабите са сразени, корабите им пропадат, изобщо настава изключителен хаос в халифата. При това аварите също са разгромени, гражданска война. Той няма други противници по това време реални. И как успяваме да ги победим? 60-хилядна ромейска армия. Това е трудно за обяснение. Трудно за обяснение, дори как да ви го обясня аз, като един такъв изключителен византолог, какъвто е Георги Острогорски, така с удивление констатира. Тая победа няма аналог. Няма аналог в източната Римска империя. Империята върху нейните изконни територии, в древните й територии, да се създаде нова държава и нещо повече, империята да признае тая държава. Вижте плача на, кажи речи, съвременниците на това събитие. Какво казва Теофан? Това е най-големия позор. Такъв позор римския народ не е изживявал. Да, той е доста злобен към нас. Да, този мръсен, новопоявил се народ. Да. Така ни нарича. И казва, че на ромеите това се случва за първи път. Има много варвари, които минават през българските и европейските земи. Но малко са тези, които още с осядането си започват строителство. Българите започват строителство. Те нямат намерение временно да останат или и също така трезва преценка. Определят тази територия, укрепват и заявяват. Те очертават от север и от юг, вдигат си резиденцията владетелите и казват това е. Ако може да обобщим, тъй като напреднахме във времето, какъв извод
да направим за Хан Аспарух и неговата битка. В българската история познава стотици битки. И победи, и поражения, ужасяващи поражения, които водят дори до загуба на държавността. Но след тези битки българският народ остава като народ и намира жизнени сили да възкръсне. Има една битка сред тези, която е най-важна, която ако беше загубена, нямаше да има български народ и нямаше да има никога българска държава, и това е битката при Онгъл. Това я отличава по решителност от всички останали битки в българската история. Защото благодарение на тази битка, тя беше темела за създаването на българската държава. Това е моето мнение. Уважаеми зрители, мой гост беше професор Георги Атанасов. Уважаеми зрители, говорейки за забравените ни герои, можем да се запитаме, има ли някакъв модел, някакъв обобщаващ образ на тези, които след време наричаме с този израз – герой. Кой е той героя? Обикновеното бедно селско момче, тръгнало в атака на нож при Чаталджа, счетоводителя легнал в калните окопи на Дойран, или генералския син, издъхваш редом до някой овчар. Има такива случаи. Разбира се, ние не бива да идеализираме епохата на войните за национално обединение или на Възраждането. Тя е пълна със своите скандали, мръсни игри, подлости, но в едно тя ни превъзхожда със сигурност. Връзката между българите в тежък момент. Готовността да се жертваш, да направиш нещо за страната си. Независимо дали си банкер или овчар. Искам да ви разкажа за двама такива, според мен, герои. Те не са военни, нямат ордени за храброст, живели са охолно, богато, дори свръхбогато, но са направили за държавата ни това, което никоя армия не може да направи. Дали са ни фундамента на това да се развиваме. Това са братята Евлоги и Христо Георгиеви, най-богатите българи на Възраждането. Трудно е да се съпостави реално богатството им, ако го привнесем към днешни дни. Но със сигурност то би надхвърляло стотици милиони евро. Както се досещате, те не са били особено долюбвани и тогава, а ако бяха живели днес, може би щяха да попаднат в графата олигарх. Искам да ви прочета отказ от пресмъртното завещание на Евлоги Георгиев. Само надеждата ми, че ще мога и аз да участвам в преуспяването и величието на отечеството ми, ме прави да умра спокойно. Защото ако съм работил през всички си животи, съм спестявал, както аз, та и брат ми, ние сме били удушевени само от това желание, което остава да се осъществи от наследника ми и изпълнителите на завещанието ми. С тези обикновени думи той определя 6 милиона златни лева за построяването и поддържането на българско висше училище. Колосална за времето си сума, немислима по днешните стандарти на благотворителност у нас. И това не е само финала. Преди това са стипендиите на отлични български студенти в водещите европейски университети, огромни суми за построяването на български църкви, за граждански болници, за построяването на текстилна фабрика в родното им Карлово, от приходите на която да се издържа Карловското училище. Става дума за стотици хиляди златни левове. Само фабриката в Карлово струва 500 000 златни лева. А за издръжката на българската болница в Цариград и девическото училище в Солун братята дават още 220 000 златни лева. Въпросът за това откъде идва това тяхно богатство и защо са били такива меценати винаги е мъчил доста хора. Има, между другото, една интересна легенда за това как са успели да направят такива пари. Според нея, първоначалният капитал на братята е бил даден от баснословно богатия вълчан войвода и те дали клетва в присъствието на дясната ръка на този войвода, поп Мартин, че ще използват богатството за въздигането на България. Интересна легенда, която може би има и известна историческа достоверност. Между другото, поп Мартин, един прочут хайдутин, е прадядо на актьора Любо Нейков. Вижте какъв е бил дядо му, той какъв е станал. Бизнесът на братята наистина е бил много голям. Бил е базиран в Румъния, но те са търгували с цяла Европа и са управлявали парите си по изключително професионален начин. Евлоги, давам пример, е знаел 7 езика. Имали са големи качества и големи пари, но никога не са забравили откъде идват и какви са.
обикновени момчета от Карлово. Дейността им по отношение на пробуждането и образованието на българите не може да се сравни с нищо друго в този етап от нашата история. Двама братя, после и сам Евлоги, все едно са десетки министерства на образованието. Ако ви прави впечатление, единият брат е по-известен от другия. Евлоги е по-известен за сметка на Христо. Причините са две. Първо, Христо е починал по-рано и второ, бил обвинен в това, че е присвоил пари от Русия за развитието на общия бизнес с брат си. И тогава имало скандали от типа газова криза. Евлоги Георгиев също не е бил оценен по достоинство. Опита му да участва в изграждането на нова България бързо е пресечен от Стефан Стамболов, друг велик българин. Българската история е пълна с такива противоборства на достойни по-своему хора. Може би затова днес имаме много велики българи, а нямаме велика България. Всъщност Евлоги Георгиев прекарва последните си години огорчен в Букурещ, огорчен от българската власт, но не е огорчен от страната си и от държавата си. И точно тогава, вместо да тръгне да отмъщава, той дарява едно свое място от 10 200 квадратни метра, находящо се между улица Цариградска и булевард Дондуков, както и сумата от 600 000 златни лева за строеж на висшето училище, заедно с други 6 милиона златни лева за неговата последваща издръжка. Дарението е по случай кръщаването на престонаследника Борис, бъдещия цар Борис III. Евлоги умира на 5 юли 1897 година. Погребан е в Букурещ. Това е неговата гробница в Букурещ, паметник на архитектурата. В нея е погребан и брат му. Тоест, погребани са в Румъния, а не в земята, за която са направили толкова много. Завещанието на Евлоги предизвиква редица оспорвания от роднини, неприятели. Роднините му се чувстват ощетени. Неприятелите пък не могат да преживеят достойната му постъпка. Следват дълги години, съдебни дела, скандали. Едва през 1924 година, 27 години по-късно, подарение още от преживе от Евлоги Георгиев терен, на него започва строежа на университета. Дори чисто финансово, математически, дарението на братята Георгиеви е колосално, а погледнато от друга гледна точка е безценно. Там, в този университет, се ражда възможността да се развиваме и запазваме като хора, като българи и като държава. През януари 1895 година Евлоги Георгиев пише следното. Една много интересна мисъл. На това, що става днес в България, когато се рушат патриотичните чувства и унищожават благодетелни пориви, трябва да се замисли сериозно българския народ. Доста актуално. Съдбата на Евлоги и Христо Георгиеви ни кара да се замислим. Най-лесно е просто да излезем и да видим колко университета сме построили и колко хотела и казина. Живота им не е бил безгрешен, скандалите и тогава са били като днешните, но това само още повече подчертава това, което са направили. Те са пример за това как богатия и успелия трябва да помага на хората си. А в случая под хората си Георгиеви се разбирали не свита, групичка, антураж, а всички българи. Уважаеми зрители, днес в уроците на историята ще ви срещна с един човек, който не само познава историята добре, той я живее. И това не е казано метафорично, а казано буквално. Той се опитва да живее според правилата на древните българи. За мен е удоволствие да ви представя ръководителя на прабългарската школа по оцеляване Багатур, господин Райчо Гънчев. Добре дошъл. Добре, Мирел. Успех на предаването. Всъщност в първата част на предаването показахме сина ти. Беше прабългарския войн и Полина Динева, човек от тази школа. Да, видяхме двама от изявените членове и ръководители на школата. В случая има и роднинска връзка, но клановия принцип, който е запазван в древните български теократични общества, е нещо важно. Връзката в онези условия на бойни операции, ние знаем, че тогава българите са притежавали феномена многоженство, който сега не съществува поради религиозни причини, но един такъв род е наброявал понякога до 5000 човека.
Така че връзката тук, освен емоционална, освен чисто така в аспект за предаване на някои познания или нещо друго, тя служи и за това да се продължи дадено дело. А защо го правиш? Това възниква веднага в главата на всеки зрител, който сега гледа. Айде да познаем историята добре, ама да живееш според историята, според някакви закони на хора, за които са останали общо взето не до там обширни исторически сведения, вече е малко странно. Защо го правиш? Какво ти дава това? В разговора с професора ви също разграничихте тези хора прабългарите и българите. И прабългари, да. Защо трябва да се обърнем назад? Зато и защото самото название на школата, прабългарска школа за оцеляване, отправя нашия взор към техния морал, към техната етика, към техните качества, техния дух, онези, които именно се опитвате да покажете в операция Слава. Така е подбрано името. И действително тя е слава. И България е била феномен на славна държавност, славна родина, славни хора и така нататък. За разлика, ще го кажа с горчевина, но и с истина, от сегашното състояние на тази страна. Защо го правим? Зато и защото е много просто. Когато гледаш един филм, Конан Варваринът, или един филм, 13-тия войн, ти виждаш едни интересни персонажи, от които се вълнува целия свят. Между другото, 13-тия войн, че се сещам, е написан от този, по мотиви на този арабски пътешественик, който пише именно Ибн Фадлан, който пътува именно към Волжска България. Ето, когато разговарям с младежи, с юноши и с деца и се опитам да ги отправя назад с взор към нашето минало, аз им казвам, кой е Конан Варваринът? Известният Шварценегер, артист, великолепен актьор и така нататък. Губернатор на Калифорния. Това вече не ме интересува. Той е още от първа серия, сам заявява, аз съм Конан Кимериецът. Но кои са кимерийците? Професор веднага го подчерта, където е ферментирала българската народност, северно от Кавказ, около Понтийското крайбрежие. Следователно, благодарим на Холивуд, които показват откъде са появили българите, кой е най-славният. Според тебе Конан Варварин е българин. Конан Варваринът е прабългарина. Ибн Фадлан, 13-тия войн, великолепно написан, но показан като филм, но ние трябва да знаем, и действително тези, които четат, знаят, че той е посланник в българската държава, в Стара Велика България, където прави опит за религиозна инвазия. Точно така. Бихме продължили с подобни филми и на руската кинематография. Ермак, казашкият атаман, завоевател на Сибир, който от казашките формирования, родствени на българските формирования и така нататък. Доколкото знам, дори руската дума богатир всъщност произлиза е взаимствана от българския богатур. В широкото поле, където професора се опита да маркира нашите корени, на нашия происход, званието богатур е основополагащо. Защо в съвременния стил се опитваме да подражаваме на тези славни наши предци? Защото завета им е бил такъв. Завета им е тази България да пребъде, но наследниците трябва да потърсят нови форми, да ги актуализират, да ги поднесат атрактивно на младежта, на децата, на юношите. И ето ние по подобие на... А вие участвате и в едни възстановки, доколкото знам. Участвали сме в доста възстановки. Битката при Ришкия проход, битката на Върбишкия, битката на Калоян с Балдуин и ред други неща. Имаме демонстрационни възстановки, които показват сюжети от ритуалите, обичаите, най-вече от бойните умения на древните траки. Има ли интерес към това нещо? Интересът е огромен. Интересът е огромен, но очудването е още по-голямо и то блокира интереса по някакъв начин. Очудването е такова, че когато се появявахме за първи път на конети, с нашите въоръжения, с старинните доспехи, дрехи на нашите предци, имаше хора, които идваха да пипат и питат дали сме индианци. Други казват, ви какви сте, рицари или какво сте, що сте? Понеже адски напреднахме във времето за... Днеска си говорихме за Хан Аспарух, за битката при Онгъла. Ето ти го превеждаш на модерен език, като си направил школа за оцеляване, прабългарска, богатур. Какво да разбере обикновения зрител, който сега седи в Люлин, в Меден рудник, в Обеля и ни гледа? Говориме за нещо, което се е случило преди повече от 1300 години. Какво да разбере този зрител? Как да се почувства ангажиран и може би как в душата му се възроди по едно зранце достоинство. Много е отдалечено във времето.
много отдалечено във времето, ако му дадем по-близък пример, той може би почне да разбере. И аз му давам близкия пример. Ако вашето дете е на 7 годишна възраст, то запишете го в Багатур. Това не е реклама. То ще се научи на дисциплина, на воинска дисциплина, на ред, на уважение към празничната система на българите, която ние строго спазваме, на терминология, която сме извлекли от древните българи, от историци, от учени и така нататък, на символите, които са носили нашите деди. Най-вече то ще бъде един бъдещ физически, духовно и интелектуално изграден българин. Такъв човек на улицата няма да го е страх, когато срещне агресия. Такъв човек ще спори с всеки чужденец, който хвали своята родина и своите преимущества, но той ще извади нашите преимущества, той ще знае повече от него. Той може да се защити интелектуално, физически и духовно. Вашия син или вашата дъщеря. Защото са следовници на Хан Аспарух. Уважаеми зрители, песента, която ще чуете сега, всъщност е била коледен подарък. Коледен подарък за най-тъжната българска Коледа. Коледата на 1919 година. Тогава, когато българите преживяват краха на своята национална мечта след 105 000 убити. 105 000 убити само в Първата световна война и 44 000 убити в Балканската война. Непобедени, а загубили. Каква е била тая година? Глад, окупация. Буквално всяко семейство усетило войната директно, пряко. При население от 5 милиона България имала над 900 000 армия. Най-голямата армия в света на глава от населението. Голямо усилие и голям крах. 900 000 са само сираците, които остават след тази поредица от войни. Половин милион само след Първата световна война. От страната ни откъснато Беломорието, Северна и Южна Добруджа, западните покрайнини, а Македония е поделена между Сърбия и Гърция. И точно на тази Коледа един баща решава да подари песен на сина си, който е юнкер първа година в военното училище. Бащата е големия военен капел-майстор, диригент Георги Шагунов. Той се сеща за едно стихотворение на един тогава почти, а сега напълно забравен поет – Иван Йончев. Иван Йончев е от така наречения бохемски кръг в нашата литература. Кръга на Димчо Дебелянов. Та отивайки на фронта, той пише едно стихотворение, което после с големи затруднения успява да издаде. Той не знае, че само след няколко години това ще са едни от най-популярните български стихове. Поне тогава. Иван Йончев умира от туберкулоза през 1918 година, преди да стане известен неговия стих. Знае се, че е погребан в Бояна, но гроба му, за съжаление, е заличен, изчезнала. Шагунов взима стиховете на Йончев и пише музиката на нов боен марш. Нещо, което да даде надежда на сина му, който е решил да става военен. Нещо, което да обясни и смисъл от това да се търси победата и смисъл от това да се бориш, дори когато си обречен. Така се ражда маршът Един завет. Той дава името и на тази рубрика. Буквално за борени месеци той става най-популярната песен за ония времена. Един интересен факт. Хората отначало не са разбирали някои думи и когато по разни забави искали бисове от оркестъра, викали Елизабет, Елизабет, вместо Един завет. Творчеството на този композитор има трагична съдба. По-голямата част от него е подарено дъщеря му след смъртта му на Бургаския общински съвет през 1946 година. Там то събира прах, докато накрая огнярите започнали да напалват парното с тях, с партитурите. Над 250 български марши. Но въпреки всичко, думите и музиката на Йончев и Шагунов са останали. Сякаш ни говорят през времето, сякаш ни викат през гърба на ония огняр, който е палил печката с български маршове. И ни казват нашия един завет.
Уважаеми зрители, това беше операция Слава за тази събота. За мен ще е чест да бъдем заедно и следващия път, когато ще ви отведем край Одрин. Там, където цар Калоян ще разбие непобедимата до тогава армия на рицарите кръстоносци. Много неща могат да се научат от старата българска история. Но основното е, че зад нас, макар и на повече от 1000 години, стои сянката на едно истинско, реално величие. И когато понякога имаш време да се замислиш за това величие, то може да ти даде онова малко зранце достоинство, което понякога ни липсва. Ако не знаем каква България сме имали, никога няма да разберем каква България можем да имаме. За мен беше чест.